Това е шефа Алекс. Иска главата на чесъна да се реже мустаците, опашката, да изсъхне и да стане хубава работа, да има вид на пазар. Това е цялата работа. Да се направи хубаво чесъна, да има вид и да изкараме много пари при него. За много години. Браво, Георги. Кайте има нещо? Не добър шеф, какво да кажеш? Ама много интервю ще прави тези хора. Ето е Димитринка ли беше? Да. Защо да снимаш? Защото сме прибирам в България за дъхен. Нали, там ще ни покажеш това работа, Да. работили. И как не е пекло слънцето в главата. Да. Петио, как е? Да се връщаш по-бърже. Че без тебе работата не върви тук. До 15 дена се връщам. Така. За дъхен. И да поздравиш всички в България и да им кажеш, че тук е Много по-добре. поздрави на България. Да. Много поздрави на България. Передам непременно. Откъде си от България? От кое? От Пловдив. Далеч си от Велико Търново. Вие от къде? Велико Търново. Така, чакай да го видим. Стефан как е? Добре. Добре. Добре ли? Върви ли работа? Добре, бе. Ще вкарам в Еврокома, бе. Що пане? В интернет? Да. Що пане? Да ни видят? Иване, ще вкарам в интернета. И в канала Еврокома. Тамаш намери работа, ти си без пари? Да. Ето го. Ето го е моя брат тук. На YouTube директно. Моя нахака е нашата долу момче. Това що ли ще става? Не знам. А това е един от най-малките деца тук, дето работи при мен. Не, малки, аз съм Да, най-малкия. А това ще е най-малката моя, да се каже, най-слабата. И винаги казва, че е била 51 кг. 55 съм била, сега съм 40. Така, 55 си беше. Да. Да, така. Да, след теб да снимаме. Айде са, снимай мен. И това сега е шефа тук на мафията. Това е шефа на мафията, да, така може да се каже. Кефито. Правим най-големите обири в Испания. Какво крадем? Шесан крадем, марули крадем, краставици крадем. Кой ядем? Какво ядем? Какво ядем домати? Честно. Аз сте толкова. Не много. Карай ни в интернет и пиши честно.